Телевизията вкарват милиони, журналисти подготвят се с години. Ти кай честно, брат, кай честно, брат, и бал 10 хиляди зелени. Коли пристигаше винаги около 3 минути преди да дойде шефа. Варен шаран в прясно мляко. Ти хранителен продукт, да, който организма ти като хапнеш 3 хапки и стомахът е такъв. И отива до маса ти... Верно ли си имал нещо като комикс по стените на надвис с един заек Кулю? Точно така. Не. Чакай за, точно така, па не. Кули заек. Това ще го чуеш много пъти в този разговор. Един ще каже да, други ще го отрече. Но това няма никакво значение. Не, не беше комикс. Аз драсках основно в асансьора. Той, което е малко, не малко, си е грехота. Но тогава беше срамота да не надраскаш нещо в асансьора. Квото и да сложиш в бит и седеше добре, нали? Тогава беше срамота, сега е грехота. Да. Беше много изкъртен вид и си срамота да не нещо да не украсиш там, защото беше много зле положение. Ти в асансьора си рисувал това заек ли? Да, той беше един стар дървен асансьор и ти като надраскаш с перманентния маркер, това си е чист вандализъм, но... Тогава беше много яко да си тъг лайф, нали? Той е обаче малкия Банкси, между другото. Искам да кажа на уважаемата публика, че този асансьор в момента е в Лувъра. Те го откачиха. И казват, че това е едно от European Heritage. Демек, европейско наследство на културата. Ето, ако искаш, мога, ако имаш лист, да ти покажа да рисуваш какво основно рисуваш. Има ли някой, има ли лист? Айде, чакай. Може и лище за цигари и също ще свърши работа. Между другото... Владе, тук нема лище да бъде. Нема лище. Тото, само да ти кажа, още до ден днешен на попа реват преподаватели от художествената академия, защото той че не е художник. Ама наистина, значи си добър, бе. Значи е добър. Един от най-добрите в света. Не, това не е базик. Не е хейт, сериозно ви казвам. Да сме излагали... От как сме седнали тук, да сме излагали за нещо? Между другото, преди да станем група, нали, ние си говорихме това... Това е въпроса. Как се задушвате? Какво да направим? И Кули ни беше нарисувал тримата. Е, как забравих да донеса тази рисунка? Значи, мислих си... Абе, в интернет няма ли да намериме нещо? Не, няма в интернет. Той ни нарисува тримата като група с ланците, синджирите и това нещо се случи. И аз викам, братле... Ма хем карикатура, хем разбираш кой е. Да. Уникално. Нещо е много добър. Много добър. Иначе как се сдушихме след една случка, която да не разказваме за десетки хиляди път. Да, дето сте искали колата. Вече си бехме говорили за група и така нататък. Това беше посредата, дето се вика на проекта. И... След това е случка, нали, зароди се бай мангал, както се казва като текст. Не, той две чертички да сложи вече и рисунка. При него две чертички да сложи и рисунка. Коле, ние ще поддържаме огъня с тъпоти и ти твори, брат. Коле, да. Ти за разлика от нас си талантлив. Поне в нещо. И аз викам, абе, Силви, дай да вземе още един, бе, брат, да вземе Кули, защото двама ще сме като Румънеца и Енчев. Тогава нямаше още група Скандал и примерите за дует не бяха много добри. Звучеше добре, някак. Аз ще ти кажа. Чак в последствие се видя, че и този модел мога да работи, но се изисква малко повече особености. Не знам дали е добре да се показва. Мачко, ако не е съвсем откровено, си казваме това рисува. Оп, то стигна, так му стигна. Рисува обувки. Рисува обувки, които в горния край може и да не е чак толкова много. Да, така е. Просто бутуш. Вижда ли се горе? Много шум за най-добрия художник в Европа. Между другото, братле, казвам ти, каквото нарисува, случва се, така че това като тръгнем,
това сега като тръгне. За хората, които не виждат какво е нарисувал, това е ботуш, тук долу е ботуш. И нагоре е ботуш. И нагоре е ботуш. Нещо като Италия, ама отгоре е патка. Това означава, че това е точно като Италия. Това означава, че пътя на шоуто ще е много плодовито. Да. И това като тръгне, има спиране. Чакай. А между другото, че прескачаме от тема в тема. Между другото, да, ти си втория ми гост в това предаване. И в прито тогава да го започнах, преди колко години, половина, две, има нещо вече. Две, мерси. преди две години ти ми беше втори гост. По твои спомени. По мои спомени си по-натам. Не си трети, втори. Добре, трети майка. Примерно нещо такова. И си спомням, че като го започнахме това нещо, хората гледаха, хората, които канех, гледаха страшно неодобрително на това да правиме. И че няма да го бъде. Та, на здраве. Да се съберат там. Да, брат. И че няма да го бъде това нещо. А и аз, между другото, нямах никаква техника, с която да снимам тогава. И си спомням, че ти се обадих на тебе и ти ми даде твоята техника. И при тото го започнахме с твоите апарати и с твоята техника. Така че... да. Добре, че ти е дал само техника. Не, между другото, да, той ни даде техника. Не, той ни даде срещу пари. Все пак съм от армейски происход, какво искате? Нека да си оставим между нас това. Значи прадедо ми ще да се обърне в гроба, чай малко съм. Но на него... Ама приятел ми, хубаво да е, взе му 300 000 лева. Не е вярно. Не е вярно. Не. Да, в интерес си... Не, аз тогава ти я дадох за пари, но после ти я продадох. Да. Това беше. Да, с твоята техника започнахме при Тото Рад и сега това нов формат. Пак го започваме с вас, толпа, с брат и Мангасарян. А ти ми каза, че това е на Кадем. Каза ми отдолу в... това не се съблекава. Абе, сетихме се верно на времето. Като бяхме много отворени и почеха да ни канат по предавани, то най-вече такива, които се отварят. Как се казва? Да, примерно пилотките. Да, да. И ние сме подкарали едно 6-7 предавания, които изкараха доста добър да живот. Тя телевизията оцеля благодарение на нас. Верно е. Ние ако не бехме, сега не имаше да има телевизия изобщо. То не че я има, нали, ама... виж го тото къде е. Тото си е екстра. От интернета. Не, това е много интересно, защото телевизията вкарват милиони, журналисти подготвят се с години. Ти кай честно, брат, кай честно, брат, и... Бал, 10 хиляди зелени. А между другото... Най-големият въпрос е кай чест. Не, между другото, уния без кай честно, брат, с 500 хиляди лева така месечно не могат да карат 20 човека зрители, пенсионери в инвалидни колички, без работа и така нататък. Благодаря ви много, че... Срещу сандвич. Да. Некои пъти дават и по 20 лева, дават за публика. Значи много се напред... те хората вече не имат шанс. Дават, ако си ги поискаш. Та, вижте сега, вие реално... Вкарвате куля в групата, така ли? Влади, ти влизаш последен. То тя не е имало фактически. Не, вие само за руни. Никой никъде не ме е вкарвал. Два часа след нас. Това е звука от тази картина. Това беше два часа след като решихме, че правиме и той си... И добре, защо се сетихте за него? Що за него? Ние работехме в един супер култов, хитов ресторант, който беше в топ 10 в Европа ресторанти. Не, верно е, това е верно. Където работеха само актьори. И собственика на ресторанта отвори втори и ни изпрати нас двамата да бъдем управители и се търсеше барман. Mm-hmm. И ние взехме кули за барман. Най-интересно е, че кули пристигаше винаги около 3 минути преди да дойде шефа. Значи, ако шефа дойде в 3, коли пристигаше в 3 без 3. Ако шефа дойде в 11, коли пристигаше в 11 без 3. Нали? А трябва ли да е на работа преди това? Разбира се, от сутринта. Да. Интуиция. Интуиция, да. И ние винаги го покривахме, нали? Но за него той винаги си беше там.
И така почнахме. Като начало нямаше много клиенти. А след което даже и затвориха. Да. Но аз нямам нищо общо с това. Да, ти не си бил там. Това не беше там. Бе. Ти като не си там, как да имаш общо, брат? Ти си дошъл 3 минути преди затворът. И ние там, в този ресторант, тъй като нямахме работа, постоянно се забавлявахме, ама брутални забавления от сутрин до вечер просто. И си създаде се един така, как да кажа, начин на общуване, който беше безумно интересен, и от кухнята хората излизаха и всички седяха и ни гледаха като на представление, а ние се забавлявахме. Защото и те не имаха работа. И ни носеха, и ни носеха шоколадов мус и патица с кисело мляко. Които идваш и казваш го това, че приема, викам, ама това не е ли за клиенти? То се два дена му изтича срока, хапте. Благо за тия. Но най-интересното беше варен шаран в прясно мляко. Риба с мляко? Викам, да, варен шаран в прясно мляко. И викам, моля те, трябва да отвориме втора туалетна. Защото тази не е достатъчно. Между другото, главният готвач Младен, една изключително фамозна личност, тъй като и той нямаше много работа, да. Човека имаше време за изкуство и експериментираше с някакви страшни неща, които Силви всеки път беше, братле, това е го яш. Това не е за ядене. Защото той след като е сварил шарана в прясно мляко, го панира и с яйце и гъби. Кажи. И става един хранителен продукт, да. Който организма ти като хапнеш три хапки и стомахът ти е такъв... Шпич, чай малко, е какво става? Върху канапе от боровинково сладко. И след това се чудиме къде са всички тези клиенти. И защо повече не идват никога? Братле, може ли само да кажа една случка с тебе? Да, моля те. По повод къде са всички тия клиенти? Значи ние с Силви пишем една вечер текста на Във Куба. Велика и сме песен. В изключителен екстаз от глупостите, които измисляме. Да, да. Значи то е тъпотия след тъпотия и ние се схилиме и в този момент идват някакви клиенти, много high-level VIP хора, не ги знаеме кои са, сядат на една маса и Силви трябва да ги обслужи. Аз съм на бара и съм по-лежерно. Да. И Силви става и отива до масти. Аз отстрани се на сила. Той е потрес. А той не се усеща, че се дърпа. Така. Той дърпа бутуш. Използвам случая на този наш приятел ресторантьора години, 20 години след това да му се извиниме за фалита. Но свършихме доста по-хубави неща. Благодарим ти за подкрепата, Станчо. За Станчо, бе! Знаеш ли, като каза в Куба, това е една от любимите ми ваши песни. Аз съм подготвил да пуснем малко част от нея. За хората, които не могат да се спомнят точно текста, нали, на тази песен, съм подготвил малко част. А пък ще трябва да пеете вие всичките след няколко дни на концерта. Чуйте малко текста, за да знаете. Той не е сложен. Има някакви тъга-дъга-дъг глупости. Момичето ме срещна в Куба. Гледам я. Гледам се облекла за Куба. И така, не е сложен. Дули, имаме ли? Не имаме. Браво, Дули! Ние сме се разбрали с Дули да не пуска нищо, защото какво ще слушат на концерта, ние без това имаме три песни.